Работна среща за опазване на почвите започва днес в Русенския университет. Български фермери ще могат да се срещнат с професор Харол Ван Ес от университета Корнел в Съединените щати и да потърсят отговор на конкретни въпроси, свързани с обработката на земята и опазването на почвите. Какво е прецизно земеделие и какви са интелигентните системи за водене на трактори? Ще разберем сега от Пламенка Тонева. Здравейте отново от Русе. Вече се намирам в двора на Русенския университет Ангел Кънчев. Точно така, както каза и ти, Илия, днес предстои да се състои един форум, на който ще се обсъжда опазване на почвите в България. Нараства ли дела на нарушените почви и намалява ли размерът на обработваемите земи? Сега ще разберем от ръководителя на проекта, доцент Георги Митев. Добро утро! Добро утро на всички! Кажете ни, нараства ли броят на нарушените почви и намалява ли размерът на обработваемите земи? Земеделието все още играе непреходна роля в изхранването на човечеството. Очаква се населението на планетата да се увеличи сериозно и в същото време сме свидетели на климатични промени, които имат ясно изразен пиков характер с много силни валежи в кратки срокове, следвани от сушеви периоди. В момента сме в първата част, много силните валежи, примерът е от снощи, който имаме в Русе. Това означава, че при неправилно обработване на почвата, голяма част от повърхностния почвен слой, най-добрият, най-плодородният, се изнася в по-низките части, в реките, замърсява водоемите. А това е проблем, който е с глобално значение и ще се прояви след около 20-25 години, когато ще се наложи изключително много торене с минерални торове, но добивите няма да се повишат, дори ще намалеят. Тоест, мерките трябва да се вземат от сега и ние вече сме предприели практически действия чрез оптимизиране на технологиите за обработване на почвата тогава, когато е необходимо. Но главната цел е почвата да се диагностицира, да се определи нейното състояние и тогава да се вземе решение как да се обработва. В някои случаи дори не е необходимо да се обработва толкова интензивно. Кога и къде и в колко часа ще се състои срещата? Днес от 9 до 9.30 е регистрацията на участниците. Поканени се са потвърдили участие 96 участници, включително около 70 фермери, представители на регионалните институции, като областна дирекция на земеделие, Министерство на земеделието, Фондация Америка за България, която е финансиращата организация. Имаме научните консултанти от Съединените щати, професор Харолд Ван Ес и Брайан Гогин, които са тук. Така че форумът е втора година. Той ще се запознае с това, което ние предложихме миналата година и вече сме го изпълнили на 100% с заедно доставените нови машини, така че смятаме с минимални средства за фермерите да оптимизираме технологиите за обработване на почвата. Имаме и първите резултати, които са много обещаващи. Какви са практическите аспекти, с които ще ги запознаете? Част от тях. Какви машини са необходими, за да се оптимизира технологията? За зърнопроизводство, най-вече за окопните култури, царевица, соя, слънчоглед. А какви са възможностите също така да оптимизираме вече съществуващата техника, така че фермерите да не правят допълнителни разходи. И имаме на около 10 места практически опити. Работим много интензивно и успешно с фирма Пионер и КВС, в резултат на което имаме и демонстрационни опити, които ще ги покажем, когато посевите да станат вече в нормален вид за отглеждане. Добре, благодаря ви много. До нас е и доктор Красимир Братоев, който е заместник ръководител на проекта. Той ще ни покаже всъщност какви са тези машини, каква е тази техника и всъщност тя част от срещата ли. Добро утро на вас и на вашите зрители. Да, това е част от техниката, която ползваме при провеждане на нашите полски опити. Машината, която виждате зад вас, е ивичен разрухвач, предназначена е за основна обработка на почвата, без обръщане на почвения пласт, като се оформят ивици от почвата с определена широчина. Едновременно с основната обработка извършваме и основно торене на почвата. Обработените ивици от разрухвачът така презимуват, след което влиза в действие и сялката, която се вижда до нея. Какви са вашите наблюдения? Българските фермери разполагат ли с подобна техника? Все още с ивичен разрухвач от вида, който ви представяме,
Той е единственият за момента в България, но си вижда интерес от страна на фермерите към новите неща и определено това предизвиква интерес. Добре, благодаря ви. За финал доцент Мирослав Михайлов ще ни обясни, що е то прецизно замеделие и интелигентни системи за водене на трактори. Добро утро. С две думи, едва ли би могло да се обхване тази мащабна система на прецизното замеделие, която се развива в света повече от 25 години. В България от преди 10-15 години навлязоха тези технологии. Напоследък фермерите разбират все повече, че без тези прецизни технологии всъщност земеделието на 21 век е невъзможно. Това обхваща сателитни системи за навигация, компютърни средства по машините, сензорни системи, много развити по машините също. Разбира се, да не забравяме човешкия фактор, много добре подготвени специалисти. Главната цел на прецизното земеделие е прецизно поставяне на материалите, торове, препарати, сеитба на семена и след това прецизно прибиране, разбира се, и да не забравяме и почвообработката. Тези машини също може да се каже, че са част от прецизното земеделие. Благодаря ви много за тази полезна информация. Още веднъж да кажем, работната среща започва днес в 9 часа, така че всички фермери, които се интересуват, могат да дойдат и да питат каквото ги интересува. Заповядайте към вас, колеги. Отговори на всички въпроси, това обещават организаторите на тази работна среща, която е днес в Русенския университет. 65% от обработваемите земи в България са подложени на водна ерозия, която ги прави неплодородни. Обилните дъждове от началото на пролетта допълнително увреждат посевите. Екип на Русенския университет предлага решение на проблема чрез специална обработка на почвата. Ангел Иванов е агроном в село Цар Самуил, Силистренско. Обяснява, че продължителните дъждове тази година са се оказали пагубни за посевите, не само защото част от тях изгниват. При тия превалявания всички култури, най-вече пролетниците, коренната система се насочва по-нагоре, така, в по-повърхностни обработваем пласт, защото си поема водичката веднага. Това също после се оказва вредно влияние, когато се засуши рязко пък. Голяма част от обработваемите земи в България се намират на стръмни терени с наклон под допустимия за отглеждане на земеделски култури. По думите на специалистите, недостатък на досегашното земеделие е, че от септември до март изораната почва остава на капризите на времето. Затова от Русенския университет прилагат ефективен метод за тяхното опазване и ивично обработване на почвата с нови машини. Означава, ако полето ви е непрекъсната повърхност с растителни остатъци, обработват се ивици, кажете ги тип зебра. Обработването не е като обръщане на пласта, а просто преминава един работен орган, който разрохва почвата, след себе си обработва горните няколко сантиметра, които са подходящи и за сеитба. Екип на Русенския университет обменя опит с американски колеги в борбата с ерозията и опазването на почвите. Вече е изграден център за консултации, откъдето земеделците могат да получат информация за физико-механичните свойства на земята, която обработват.